Днес за пореден път се измисли поредното извинение защо да не се разглежда актуализацията на бюджета. То не бяха избори. То не беше добро време поради една причина или друга. То не беше разочаровани като граждани, хора, които не са щастливи от това, че не сме се появили лично. Няма нищо, че са присъствали всички хора, които са били необходими, за да дадат нужните отговори. Но това, което аз разбирам, е, че явно темата за детски градини, ясли, социални услуги не е достатъчно важна, за да го разгледаме. Явно са важни по-други неща, как през задната врата, без много дискусии, да влезнат едни други актуализации на бюджета, които не са съгласувани с нас, където никой не дава отговор откъде ще дойдат парите. Работи се с някакви заклинания и в крайна сметка се отмества отново фокуса от това, което е важно. Постоянно говорим за бъдещето, за децата ни. Ако това е важно, защо постоянно намираме извинения да не направим нужното за всичко, което се касае за детски градини и за ясли? Да не би това да е плод на страх, че евентуално, ако ни оставят да свършим работа за този мандат, може и да си реализираме предизборните обещания, всяко дете да има грижа за него. Това ли е причината за саботажа в Софинвест? Отново, за да може да бъдат на трупчета проекти, които касаят училища и детски градини. Явно е, че децата и бъдещето ни са тема на разговори, но не на дела. И днес беше поредното доказателство за това. И когато ме питат защо не съм вътре, ми има две причини. Първата е, че аз се водя командирован и днес. Но от уважение директно от самолета слезнах и дойдох тук, за да бъда в общинският съвет. Денят започна с поредната доза заклинания, лични нападки и всичко друго, но не и какъвто и да било опит за конструктивен диалог, за решаване на проблемите и за даване на отговори. Защо се дават 1 милион комисионни, нещо, за което общинските съветници, като господин Ставрев, повдигнаха въпроса? Подробности. Откъде ще дойдат парите за доклада за 15 милиона за транспортните дружества? Поредния. И защо трябва да го приемем декември месец, вместо да направим както се прави? Окей, знаеме. Не мисля, че има различие, че това е проблем. Но защо не седнем да кажем, важно е, в бюджета за 2025-та ще го заложим като точка. Ще го обсъдим и най-накрая всички ще застанем зад него. Не. Влиза декември месец, когато въобще не е ясно какво ще свърши тази година. Но е ясно, че изведнъж се появява нуждата да излезем 15 милиона, поредните, от общината. И пак да кажа, без какъвто и да било отговор, откъде ще дойдат парите? Без диалог с нас. Нали ние трябва да ги осигурим тези пари? Няма. Така че, когато става дума за отношение и за уважение, има нужда от две страни, за да има танц. И за момента това нещо аз не го виждам. Така че няма причина аз да бъда в зала, за да се упражняват и да словоблудстват над мен и над екипа ми, когато те са си решили, без какъвто и да било диалог, да си минат определени доклади, имат си гласовете, ще си ги изчакаме да си ги гласуват и в това време ние можем да свършим доста друга полезна работа, както и се случва. И за което и смятам, че отчетът за едногодишната ни дейност го показва. Щупен града, Терзиев разсипа града още на третата седмица. И прочетете, запознайте се. Защото и там много хора коментираха, но не си бяха направили труда да почетат. Много по-лесно се работи с едни опорки, които са написани и които като папагал повтаряш, отколкото когато вкараш малко време, за да прочетеш, да видиш. И ако има критика, тя да бъде обоснована. А не, нали, рефрена, о, то нищо не се случва в този град, по-зле не е било. Ми има и картинки. Те и картинките показват какво е било. Окей, не вярваме на думите, не вярваме на цифрите. Те, колегите, така или иначе, не ги обичат много цифрите. Това вече се вижда всеки път. Но поне картинките не лъжат. Не лъжат какво се случва в града.
Те обясниха, че не са подкрепили вашия доклад, защото господин Василев не е бил на комисиите. Ама, да, заповядайте. Заповядайте, господин Василев. Много интересна опорка е тази, да, че не съм бил на комисиите. И на комисиите ли не бях, когато внесох доклада още ноември месец началото и когато никой не искаше да, да говорим по него? Не бях ли в комисиите, когато се видях с групата на ГЕРБ или тогава, когато се видях с групата на БСП и те казаха, че няма да го подкрепят, но нямат смелостта да го кажат пред вас? Защото нямат аргументи, защото липсата на подкрепа е изцяло политическа. Тя е за това, че те наистина не обичат София. Само нещо да допълня. Вижте 5-та и 6-та точка от дневния ред днес. Мои доклади. Докато бях отново командировка, тези доклади получиха подкрепа на комисиите в Общинския съвет. Пак ме нямаше. Защо тези доклади получиха подкрепа и бях представлян от директор, което е практика в Столична община, когато заместникмета го няма да се представлява от съответния директор, актуализацията не. Защо е този двоен аршин? Не искат да подкрепят детски градини, училища и социални домове. Но за сметка на това подкрепят други доклади. До кога ще е този двоен аршин? До кога за важните теми за града ще бъдат глухи общинските съветници? До кога ще спират развитието на града? Питайте ги вие. Аз искам само да завърша с един коментар. Колегите си мислят, че издевателстват над нас, но издевателстват над града ни. И се надявам един ден да се събудат и да го разберат. Защото ние ще се борим с всичко, което имаме като инструменти. Да, не зависят от нас много неща. Не можем да контролираме всичките им безобразни доклади. Не можем да работим толкова ефективно с общинските дружества и да се борим за реформите, които трябва да има. Защото ние само говорим как да дадем пари, но една дума няма за конкурсите. Кога ще ги направят най-накрая тези конкурси? Кога ще са ясни правилата? Кога ще спрем да наливаме пари, без да има каквато и да било концепция за реформи? Те си мислят, че ще ни впечатлят с това. Една година мина. Вече времето и първоначалния шок да те впечатляват с всичките там неща, които ги карат по менюто, мина. Няма да се откажем. И ще се борим с каквото можем като кмет, заместник кметове, като екип, този град да върви напред. Така че издевателствата не са върху нас. Ние вече имаме доста дебела кожа. Те са издевателства върху града. И е много обидно ние постоянно да говорим тук на сесии. Смирение, бъдеще, тия думи, които политици толкова много обичат да използват. Но когато стане дума за дела, виждаш просто опит да ни тъпчат и да ни се пречи по всевъзможен начин да свършим работа. Но пак казвам, това няма да ни откаже. Няма да ни откаже. Просто, за съжаление, градът няма да се развива с тези темпове, с които може и заслужава да се развива. И пак се връщаме към началото. Ще ми се тази любов, която имат към мен и желанието аз да присъствам, което пак казвам, дълбоко оценявам, мисля, ще да го пренесат към града ни. Вместо да ги е нямало 6 месеца на работа, защото сме били в изборна обстановка и пак почти си намериха повод да няма заседание, защото кмета не бил тук.